Казвам се Мирослав Соколов и съм учител по физическо възпитание и спорт в първо основно училище град Бековица. Значи този проект се отрази доста позитивно на децата. Нашия проект беше свързан с разделното събиране на отпадъците и по-точно с едно нерегламентирано сметище. В един от часовете по физическо възпитание и спорт, в който бяхме сред природата, ние често организираме такива походи в тези часове, ние видяхме близо до реката доста изхвърлени отпадъци, които се стояха в пластмасови шишета, стъклени шишета, опаковки и разни други отпадъци. Децата това им направи много голямо впечатление. Всички те се възмутиха и си решихме в най-близко бъдеще да изчистим това петно от лицето на нашата прекрасна планета. Направихме снимки на обекта, за да видим какъв е бил след като го почистим. И в един хубав ден отново имахме час, отидохме с тях там на обекта, взехме си чували, ръкавици, бяхме подготвени, запретнахме ръкави и събрахме 21 чувала с отпадък. В един от случаите ние чакахме един архитект тук в художествената галерия на града и докато чакахме, човек се забави и там минава градския канал. И децата, докато чакаха, беше ни скучно и по едно време ги гледам, няколко вече наскачали долу в канала и почват да почистват. А той канала постоянно влачи отпадъци и те така спонтанно го решиха дечицата. Влезнаха вътре: господине, имате ли турбички? Аз казах: аз живеех наблизо, ще да ви взема дечица. Донесох, децата наскачаха и за 10-15 минути събраха отново няколко турби с отпадъци. Аз съм Вергиния Ангелова, учител в първо основно училище Никола Йонков Вапцаров от 40 години. И по едно много приятно стечение на обстоятелствата станах координатор на проекта "Променяме се с климата". Как се отрази този проект на мен? Невероятно. Той за мен беше едно предизвикателство, един хоризонт, който се откри, за да се потопя в атмосферата на всички проблеми, свързани с климата и климатичните проблеми на света. Нещо, което ни интересува всички, но така задълбочено да работя аз със своите колеги върху него, ми се отдаде тази възможност в продължение на 2 години. Изключително благодарна съм на създателите на проекта и за факта, че дадоха възможност да работим и с други училища, което за мен се случва за първи път в кариерата ми, да работят единно учители от 4 училища едновременно, да работят заедно, да реализират идеи, да работят по различни проекти и да реализират множество дейности, което даде възможност да се разменят идеи, да се работи с деца от различни възрастови групи, но обединени около една идея. Проектите бяха свързани с опазването на водата, с засаждането на дървета, защото горите са белите дробове на планетата, и да се рециклират изхвърлените боклуци. Тези 3 проекта, плюс проведена една кампания, която организирахме заедно с моите колеги в града. Тя беше не на найлоновите турбички, да, на платнените турбички. Както на децата той се отрази благоприятно, така пък и ние имахме възможност да слушаме, да взимаме техни идеи. И дори това почистване на сметището, макар че го реализирахме педагозите, идеята дойде от децата, защото те се впечатляваха от това, което виждат в покрайнините на града ни. От тях се променя нагласата към много неща в живота, не само към изхвърлянето на боклуци, не само към разделното събиране на боклуците, не само към чистотата на водата, към залесяването на горите, но и към всичко, което е свързано с климата и с това, което той причинява, както се случи тези дни в нашия роден град, да станем потърпевши на един природен катаклизъм, който доведе до доста разрушения в града ни. И мисля, че така се получи, че децата нагледно видяха урока на това какво ни наказва природата, ако ние не се справяме както трябва.